Здравейте, казвам се Елица и съм от град Троян, но от 4 години живея в Пловдив и сега ще ви отведа към моя процес на закупуване на жилище. Отдавна мечтаях за свое място, не просто апартамент, а дом, който да отразява мечтите ми, това, което съм аз, енергията ми и място, в което се събуждам с вдъхновение и се прибирам с мир. Известно време живеех под наем, но парите, които даваш под наем, просто изчезват, те не градят. Затова реших да инвестирам в свое собствено жилище, доверявайки се на правилните хора. Решението да купя свой дом не беше лесно, то изисква планиране, изисква вяра и смелост. Обаче едно от най-добрите решения, които съм взимала някога, не е като да плащаш наем, това е да инвестираш. Всеки ъгъл, всеки ремонт, всяко кътче добавя стойност, не само материална, а и вътрешна. Знам, че за много хора идеята да купят свое собствено жилище звучи плашещо и аз не съм изключение от тези хора в моето начало. Имах определени притеснения от финансова гледна точка, дали ще се справя, дали ще имам достатъчно разбирания, кое как да се случи. Но благодарение на правилните хора, аз получих мъдрост и добри съвети как да подходя в моята ситуация. И в момента се намирам на едно много добро място, на което нямаше да бъда без тези съвети и без тази смелост и знания на хора, които просто знаеха повече от мен. Стигнах до извода, че не е задължително да разбираш от всичко, но е добре да знаеш на кого да се довериш и да потърсиш мъдрост. Определено човек в живота не е нужно да разбира от всичко, но там има хора, които могат да водят добре в различни сфери и в тази сфера определено аз не съжалявам, че послушах съветите, които взех. И така, моят съвет за всеки, който се чуди дали да си купи свое собствено жилище, бих казала, че когато влезеш за първи път в твоя дом и знаеш, че той е твой, усещането е неописуемо. И понякога разбираш нещата тогава, когато наистина се случат. Няма как да знаем цялата картина предварително, можем да предполагаме, можем да усетим, но това са добри резултати. Тази инвестиция дава добри резултати, тази инвестиция може да расте. Това е победа над страха, че не можеш, победа над съмнението, със сигурност за мен. И дома не е просто място. То е символ на твоето израстване, на труда, на любовта ти към живота. Така че всеки човек заслужава, вярвам, да има това усещане и да се прибира там, където сърцето му казва,